Родопа – мистична земя, обгърната в легенди, в която моята душа открива своят истински дом. Това е място, на което винаги искам да се връщам и никога не ми е достатъчно. Елате с нас, за да ви отведа на нашето семейно приключение през вълшебни кътчета, през забележителности, които пазят истории и наши семейни спомени, които ще останат завинаги в сърцата ни. Настанете се удобно и нека започнем с първия ден. Здравейте, това е първото ни YouTube видео, в което ще ви покажем какво правим, когато дойдем тук в Пампорово. Времето е много хубаво, много е приятно, леко е прохладно в гората. Правим се разходка за крачки, защото както някои от вас, които ме следят в TikTok, знаят, в момента се опитвам да правя повече крачки. И в следващите кадри ще видите какво ще правим. Ще ви покажа много интересни места с децата и без децата. Имаме си баба, така че, честно казано, ми се искаше да започнем още от днес, ден едно, да обикаляме разни готини места. Обаче сме толкова изморени. Всяко пътешествие си има своя ритъм. Нашата приказка започна тихо, като затаен дъх преди началото на голямото приключение. Следващите дни ще е по-интересно, защото ще посетим някои популярни туристически дестинации. Ще ви вземем с нас. И хубавото е, че всички тези дестинации са включени в нашия пътеводител, който предоставяме на всички наши гости на апартаментът, който даваме под наем тук в Пампорово. Долу в описанието ще оставя линк към социалните мрежи на апартамента. Ако някой от вас търси място, където да остане, може да разгледате повече подробности там. Когато сме с децата, винаги обръщам внимание на това как те възприемат света. В техния свят няма списък с забележителности, няма и график за изпълнение. Те се наслаждават на малките неща и са тук, сега, в момента. И може би именно в това е магията. Те ни напомнят да обърнем внимание на малките детайли, да се насладим на пътя, а не само на целта. Така завърши първият ни ден. Следващата глава от нашата приказка започва малко по-динамично. Насочихме се към един природен феномен, наречен чудните мостове. Пътят до мястото е изключително живописен и макар и малко дълъг, повярвайте ми, няма да усетите кога е минало това време. Има достатъчно места, където можете да спрете колата си и след това се насочвате към тези стълбички, където се слиза надолу. Сме на чудните мостове, но първо решихме да се изкачим там горе. Разходихме се, разгледахме, насладихме се на тази красота и все пак си оставихме най-хубавото за накрая. Сега слизаме надолу към чудните мостове. Така, стигнахме на чудните мостове сме. Това е природен феномен, създаден от река, която преди хилядолетия е издълбала пътят си в мраморните скали. Така са се образували два огромни свода. Мостове от камък с височина над 40 метра. Легендите разказват, че тук хайдутите са намирали убежище, а ехото по тарките е обърквало техните преследвачи. Днес чудните мостове остават едно от най-впечатляващите чудеса на Родопа и място, което всеки трябва да посети поне веднъж. Връщаме се. Сами, виж тук, мамо. Кажи здрасти. След тази приказна разходка и преминавайки през всяко предизвикателство, което се изпречеше на пътят ни с лекота, дойде време и да хапнем нещо за обяд. За щастие в този район има изключително голям избор от местни и традиционни специалитети. Събрали сили се запътихме към едно тайно местенце, не толкова известно, но изключително интересно и красиво. Минахме през наречен, след което на отбивката се отправихме в посока Лъки. Някои от къщите по пътя бяха разположени като че ли на ръба на скалата. Бяхме се отправили към село Белица, покрай което минава река Белишка. Именно близо до нея се намират две от забележителностите, които искахме да посетим. На места бяха издълбани тунели в скалата, за да мине под нея асфалтовият път. Колкото повече се приближавахме към село Белица, толкова повече се потапяхме в приказката и това, което ни предстоеше. Но, честно казано, усещахме, че нещо ни липсва. И известно време се чудихме какво е то. Какво може да му липсва на човек на такова спокойно място, където времето сякаш е спряло? Ами, разбира се, че кафе.
Тъй като беше почивен ден, преди да се гмурнем в следващото ни приключение, трябваше да тръгнем на важна експедиция в търсене на кафе. И решихме да се допитаме до местните. Кафе машина дали има? Ние благодарихме за насоките, а жената ни благодари, че сме я заговорили. Което ми напомни колко малко е нужно, за да направиш някого щастлив. Понякога е необходимо просто да поговориш с него. Ние пием кафе в село Белица. Вече събрали сили, се запътихме към водопада, който бяхме решили да посетим. Стигахме до водопада, чието име не мога да произнеса, затова ще го изпиша ето тук на екрана. Няма да се излагаме. И сега ще ви покажа как ще слезем и как изглежда. Открихме водопад Гюмберджията точно след село Белица. Спряхме колата си в страни на пътя и слязохме по камениста пътечка, която е пряка, но доста се хлъзга, така че внимавайте. Водопадът е скрит сред зелени мъхове и вековни дървета, а шумът му звучи като планинска песен. Вероятно, вие също като нас няма да имате търпение да му се насладите, но внимавайте да не стигнете прекалено бързо долу. По такива пътечки се открояват два типа хора – стабилни и устойчиви като скала и такива, които се навехват глезените като мен. Затова винаги гледам да се заобградя с хора от първия тип. Но когато стигнете долу, ще видите, че рискът се заслужава, защото това е едно магично място, където усещането е сякаш сте открили едно от тези тайни места в природата, предназначени само за истински приключенци. Не устояхме на изкушението и последвахме примера на децата. Събухме обувките си и стъпихме в студената, но кристално чиста вода. Не мога да ви опиша колко освобождаващо е усещането и колко улекнал се чувстваш след това, сякаш водата отнася абсолютно всичките ти грижи и неприятни мисли, които, за съжаление, понякога се прокрадват дори в тези дни. И изведнъж вече се чувстваш като дете. Водата прочиства мислите ти, а планината ти напомня да откриеш красотата в тези чисти истински моменти, макар и простички, като това да потопиш крака във водите на един родопски водопад. И честно казано, нямам представа колко точно време прекарахме тук. Отделяхме достатъчно, за да се насладим на красотата и спокойствието, след което обаче реалността ни цапардоса един голям шамар. Скоро ще се стъмни, а и ние имаме още една планувана забележителност наоколо. Така че поглеждаме за последно към красивите блестящи води на водопада, сбогуваме се и обещаваме, че ще се върнем пак. И се отправяме към екопътека Белица пещерата, която се намира в началото на селото. Първи урок по оцеляване. Важно е всички да знаят, че сме тук. И докато самите отвори, ще ви кажа втори урок по оцеляване. Проучете предварително пътя, защото ние някъде тук направихме погрешен завой. Така, сега сме на екопътека Белица пещерата. Поне така мислим. Не знаем дали сме на правилното място. Имаше само една табела, и то малка. Така че ще разберем. Вървим по една частна пътечка. Не сме много сигурни дали сме на правилното място. И в интернет пише, че пътеката е лека, обаче, честно да ви кажа, си стръмно. Високо и се парзаля. Аз каквато съм спъната, най-скоро време ще се пребия. Качвайки се пред нас се разкри красива гледка към селото. Браво! Стори ни се прекалено трудна тази екопътека и се изкачих сама да видя дали стига до някъде. И да ви кажа, май сме объркали пътя. Сега ще видим дали има някакво друго място, от което е трябвало да минем. Оказва се, че сме объркали пътя. Връщането е малко трудно, защото сме надолу и доста се парзаля. Но сега ще видим дали ще открием истинската екопътека. Върнахме се до реката. И да, според мен сме на прав път, защото ето тук има пейки. Личи се, че е облагородено, за разлика от предишното място. Така че да не се изложите и вие като нас да тръгнете нагоре по баира. Движете се по ниското покрай реката. Все повече и повече се потапяхме в красива приказка.
Я кажи какво търсим. Къщичката на баба Яга. Точно така. Май намерихме две къщички. Нека да видим кои са. На кои герои от приказки са. Намерихме къщичките на Мечо Пух, на баба Яга и на Снежанка и седемте джуджета. Обаче започва да става вече малко мрачно и ни казаха, че излезали мечки. Но нали знаете какво са казали хората? Който го е страх от мечки, не ходи в гората. А и този тип приказки винаги завършват с щастлив край, така че решихме да се потопим още повече в магията. И като заговорихме за приказки, тази явно е Хензел и Гретел, обаче са Хензел и Хензел. Абе, в приказката къщичката на баба Яга не беше ли цялата облепена с сладкиши, торти, близалки? Нищо де, важното е, че всяка къщичка носи своята история. В тази, вероятно, ври отварата на баба Яга. В съседната, може би, джуджетата чакат Снежанка за вечеря, а пък Мечо Пух сигурно чака своите приятели за игра. И докато децата се забавляваха, смяха се, играха, за момент и ние се почувствахме като герои от детските приказки. Понякога смелостта се изразява в това просто да влезеш в приказката и наистина да повярваш. Защото там, където има смях, няма мечки. И докато децата си играят, да обобщим. Когато видите табелата в началото на селото, тръгвате, минавате по мостчето и веднага тръгвате по течението на реката. В никакъв случай не се изкачвате. Трябва да вървите до реката и бързо ще стигнете до къщичките. По-напред има и пещера, в която има скални рисунки, но за съжаление ние не можахме да стигнем до там. Но всъщност като се замисля, това си е много хубаво, защото означава, че ще трябва да се върнем още веднъж, за да видим цялата екопътека. И там в далечината виждам още две къщички, отивам да видя какви са. Тази екопътека е доста лека и наистина става за деца, ако тръгнете по правилния път. Ако тръгнете нагоре, не. Но всъщност приказката продължава, защото открихме още две къщички. Първата от тях е къщичка за изработване на къщички за пилета. Вътре има инструкции за това как можете сами да си изработите къщичка за птици, както и са оставени някои инструменти. Много интересно. За децата е доста забавно. Ето тук има една къщичка за птици. Естествено се нажулих на тази куприва, така че внимавайте с нея. Влезде? С много детски смях, приказна магия и усмивки приключваме този ден и се запътваме към нашия дом обратно в Пампорово. Като виждате, въпреки че се стъмнява, гледката все още е много красива. Има дни, в които шансовете просто не са на ваша страна и това беше един от тях. На следващата сутрин заваля дъжд и ние се спотайвахме в нашата хралупка през цялата сутрин и до обяд. След това обаче решихме, че не можем да оставим нещата така. Качихме се в колата и поехме по може би най-красивият и най-живописен път в България. А именно пътят към Триград и Триградското ждрело. Край пътя шуми силно пълноводна река. Над главите ни се издигат високи скали и това е едно от местата, където се чувстваш наистина мъничък в сравнение с безкрайната природа. Това е път, който води към много загадъчни места, дълбоки пещери и мрачни бездни, както и до някои по-забавни и светли кътчета, едно от които успяхме да посетим днес. Подминахме Дяволското гърло, минахме през Триград и сега се намираме пред входа на парка на Родопската билка. А тук ни посреща и самата баба Яга. Напълно е логично входа да го пази баба Яга, защото тук са събрани десетки билки от сърцето на Родопите. Някои са за сила, други за здраве, а трети за дълголетие. Освен това, за децата има специално поставени табели с информация за различните животни и до всяка статуя от животни има по един бутон, който при натискане издава звук, такъв какъвто издава и самото животно.
Ми пише за ментата. Това място е като едно голямо природно училище. Всеки има какво да научи. Аз научих някои неща за белките, а и честно да ви призная, не знаех какви звуци се издават някои от животните, например еленът. Дай пак. О, ето. Казват, че опита учи най-добре и смятам, че това е чудесен начин за малки и големи да научат нещо ново. Някога опитът ни учи да се изправим срещу най-големите си страхове и всъщност да осъзнаем, че не са чак толкова страшни. А понякога, когато прекалено много ни е страх да се изправим сами срещу страховете си, можем просто да се извикаме подкрепление. Доволни от приказната си образователна разходка, се запътваме към местенце за хапване, където се избрахме да опитаме истински родопски пататник, направен на пещ. На следващия ден пак се очертаваше да вали, затова побързахме да се запътим към една друга екопатека, изключително близко до апартамента ни, но честно казано до сега не бяхме я посещавали. Намираме се в началото на екопатека Невястата. И сега, тук има магазинчета. По пътя между Смолян и Пампорово до манастирът Свети Пантелеймон се намира отбивката за екопатека Невястата. Тук започва и пътят за Смолянската крепост, а екопатеката води към скално образование Невястата. Екопатеката е много приятна, лека е. Има и такива табели с различни животни, растения, типични за този край. И е много интересно, подходящо и за деца. Изкачваме се ето така, момче от време на време върви, от време на време го носим. В началото пътеката е красива, спокойна разходка сред природата с поставени много информационни табели, от които можете да научите интересни неща за местните растения и животни. По пътя са разположени достатъчно беседки, пейки, места за отдих, а в един момент пред вас ще се разкрият невероятни гледки. Продължавате да вървите напред и пътя става една идея по-стръмен, но все пак е добре обезопасен и отново беше подходящ за деца, моите нямаха проблем с вървенето. Стигнахме до красива площадка за игра сред природата, имаше люк и тази къщичка, която самито си хареса много. Легендата разказва, че в Смолянско живяла девойка, прочута със своята красота. Мълвата за нея достигнала до ушите на турски бей, който пожелал да я вземе за жена. Родителите й, притиснати от страх, се съгласили и така девойката била принудена да се омъжи. Затова тя се качила на скалата и скочила. Така тя избрала своята свобода, а скалното образование се нарича Невястата. Събрахме си капини, насладихме се на пътя на връщане и се отправихме към вкъщи, защото започваше да вали. О, Пепи! Имахме си интересно посрещане. Тези две кравички се наслаждаваха на дъжда и пиеха вода на метри от апартамента ни. След като вече окончателно заваля, а децата окончателно заспаха, решихме да се насладим на спа-зоната в комплекса ни. Прави са хората, като казват, че след дъжд е най-красиво. Над Смолян беше паднала загадъчна мъгла, като завеса, която някакси трябваше да ни изкара от реалността. Доста хапнахме в последните дни и вече беше време за тренировка. На следващия ден на пътя ни застана голяма армия и започнахме да се чудим какво ли чак толкова пази. Бяхме се запътили към друго приказно и много далечено място. Това обаче съм го посещавала и преди. Споменът за него е останал в съзнанието ми като далечен сън и ми се искаше да го опресня. Пътят става все по-тесен и каменист, а аз започвам все повече да се чувствам като в българската версия на приказката Алиса в страната на чудесата.
Отдалечен от шума на града, комплекс Гераница предлага автентична и уютна обстановка, вкусна домашно приготвена храна. На входа те посреща не заек, а и това голямо куче. Аз съм шареният каракачанин. Добре дошли в комплекс Гераница. Ако някой ми стиска да застане на стол в снимка и целка от мен, лично го заповяда. Вчера изядах двама, а днес си може да сте трима. Забавления има много и всякакви, както за малки, така и за големи. Тези люлки са много интересни за децата, а и за мен. Аз лично никога не съм виждала други такива. Всичко в това място те кара да се потопиш още повече в магията на Родопите. Детайли, изработени от естествени материали и с толкова много любов. Настаниха ни на възможно най-готината маса. Сега ще си поръчаме салата, нещо за пиене. Това е комплекс Гераница, за който не знае, намира се много близо до гръцката граница, близо до село Горна Арда. Това е едно от тези места, където губиш представа за времето и се пускаш по течението. Може би трябва да изчакаш, храната не е готова. Вероятно си харесал нещо в менюто, което го няма. Поръчваш си това, което приготвят в момента. И не, тук няма да ти донесат няколко вида прибори. Вероятно някои от нещата ще ги сервират в пластмасови чинийки, а за сока ще ви донесат пластмасови чашки. Тук забравяш кой си, с какво се занимаваш и откъде идваш. Защото без значение какъв е отговорът на някой от тези въпроси, ще откриеш своето кътче тук. Старият Бог, например, е място за среща за влюбени. Нашата красива масичка с кожите и дървеното колело, въртящо се под течението на водата, толкова близо до огнището, е идеалното кътче за среща с приятели. Две дървени вили, широко отворили врати за вас, са идеалното място, ако искате да се откъснете от реалността за по-дълго време и да останете да спите там. И тук се замислих, че това място най-вероятно умишлено е толкова отдалечено. Умишлено е на края на света, на около 300 метра от границата с Гърция. Умишлено пътят е трудно достъпен и не всеки автомобил може да мине по него. Представете си само какво би било, ако всеки можеше да дойде тук, когато си поиска. Не бяхме готови обаче за кулминацията. Сами! Тук разбрахме, че няма случайни неща и сме попаднали на правилното място в правилния момент. Звукът на гайдата е като гласът на Родопа. Дълбок, старинен и вечен. Тя не е просто музикален инструмент. Тя свързва планината с хората. А българската народна музика, тя е жива памет. Докато звучи, народът ни ще помни откъде идва. Докато тази магична мелодия звучи, е най-добре просто да утихнеш и да й се насладиш. Дойде време да оставим и това място зад нас и да продължим напред. Но нашата приказка в страната на чудесата не спира до тук, а и някои предмети сякаш са по-големи, отколкото би трябвало. Следваща спирка по пътя за Смилян е каньонът Горло. Отиваме на разходка с лодка. Тук водата се превръща в магична пътека, готова да ни заведе до най-загадъчните места. А ние поемаме дълбоко дъх и се приготвяме да се гмурнем в приключението. И както знаем, безопасността е на първо място, затова сме екипирани подходящо. Далеко е лодката. Аз виждам три риби. Аз виждам три шапи. Това е най-тясната част на реката. На места на дъното скалите се срещат на разстояние едва 40 см. Те са мраморни, изваяни от течението на реката в продължение на хиляди години.
Водата тук има характерен синьо-зелен цвят, което кара цялото място да изглежда като от друга вселена. По ръба, вижте, там има растения, зелени, тъмно-зелени, където са. Прецъфтява вече от май дни. А мен се падна важната задача да поема управлението на лодката. Отдясно, вижте, там това е гнездо на воден кос от миналата година. Черно кафяв е, мурка се и се храни с водни обитатели. Да разгледате тук тези красиви форми от този пром. Този се казва маска, очи, маската на Зоро, някой ги получате. Беседата беше изключително интересна и развиваща въображението, както на нас, така и на децата. Задно меча лапа. По-нагоре ще видите има и предна меча лапа. Това приключение продължи около 10 минути, след което поехме по пътя към дома. Беше около 5 часа, време за чай и макар че нямаше луд шапкар, в Смилян имаше часовникова кула, която реших да разгледам. Тук се намира и статуята на Висарион Смолянски, епископ мъченически загинал през 17 век, отказвайки да приеме чужда вяра. Затейла дълбоко дъх, за последен път вперих поглед в красивата гледка и се насладих на магията на Родопите, след което се запътихме към дома. Така приключи нашата приказка. Нашето магично приключение в сърцето на Родопите. Място, където лесно можеш да се изгубиш сред приказки, легенди, загадъчни пътечки и лутайки се сред вековните дървета на места, където ще се почувстваш силен. И такива, които ще те накарат да се почувстваш малък, е най-доброто място да откриеш себе си. Ако сте останали до края на нашето приключение, благодаря ви от сърце. А ако видеото ви хареса, абонирайте се за каналът ми. Чао и до нови срещи!